Не веднъж съм говорил за паранормални явления в моят канал. Разбира се, някои хора вярват, а други хора не вярват. Това е напълно нормално, приятели. Хората се делят основно на два типа, което е съвсем нормално. Но днес в това видео ще споделя с вас паранормални явления, от които съм сигурен, че ще настръхнете. Всъщност, какво ви е нужно да повярвате в едно конкретно нещо? Факти и доказателства. Именно днес в това видео аз ще ви представя всичко това, приятели. Искам да ви споделя за моята Viber група. Тук споделям много интересна информация, много интересни факти всеки ден. Също така вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. Членството ви е напълно безплатно. Линк към групата ще поставя долу в коментарите. И искам да ви споделя нещо много важно с вас, приятели. Ако на края на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и ценен, не забравяйте да се абонирате с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате първи известия за моите нови YouTube видеа. Също така ще помогнете както на този видеоклип, така и на моят канал да се препоръчва все повече и повече от YouTube. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Случва се, че ние хората срещаме паранормалните явления в момента, когато изобщо не ги очакваме. Тогава много се плашим от видяното. Имало е случаи, когато дори запалени скептици са повярвали в мистериозните случаи. Днес в това видео искам да ви представя 15 паранормални явления, които ще ви ужасят. Нека да започнем. Тези наистина страшни видеокадри са заснети в Португалия от един мъж, който снима дъщеря си, докато тя играе с топка. Изведнъж тя забелязва, че някой е близо до баща й и тя го посочва с пръст. Когато мъжът се обръща с камерата настрани, веднага вижда страшно демонично същество, подобие на момиче. Тя го гледа право в очите и е издала много страховита усмивка. Все още има спекулации сред потребителите, че това може да е истинско зомби. Това мистериозно видео е заснето в град Флагстаф, Аризона. Операторът е успял да заснеме призрак на старо гробище. На кадрите можем да видим мъж, който е приклекнал близо до гроба на наскоро починалата си съпруга и видимо той плаче, когато в един момент зад гърба му се появява странна призрачна фигура, която е започнала да го докосва със собствените си ръце. Изглежда, че мъжът не забелязва нищо. Едва ли в този момент и операторът го забелязва, тъй като ако забелязваше, или би избягал, или биха му треперили ръцете от ужас. Потребителите в интернет са предположили, че този дух е душата на починалата му съпруга, която се опитва да бъде до него в този момент. В сибирските гори мъж на име Юри е снимал разрушената писта със своя смартфон и малко по-напред във видеоклипа, когато Юри се доближава до моста, вдига своя смартфон, за да покаже развалините в района, и в този момент той забелязва нещо много странно и мистериозно. Ако забавим кадрите, то ще видим жена в бяла рокля, която се държи за бетонната опора. Тя изобщо не се движи и гледа в определена точка. Юри твърди, че тази жена, когато той е снимал видеото, не е била там. Само когато се е прибрал у дома, той е забелязал жената. Много потребители в интернет са потвърдили, че това е фалшиво и обработено видео, а втори твърдят, че това може да е призрак. Какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Съобщава се, че това събитие се е случило в Русия. Градът не е известен. Мъж е взел приятел със себе си, за да покажат ужасяваща находка, която е намерил в покрайнините на града. Когато са пристигнали на мястото, те са забелязали ужасяващо същество, което не е било ясно на какво прилича. Имало е много дълга опашка, която е била рядка и тъмна. На външен вид това животно е приличало на прасе и е имало много големи изпъкнали очи. Също е имал дълъг език и остри като бръснач зъби. Също и животното е имало огромен печат върху тялото си. Може би това са последици от мутация на малко прасе, кой знае. Съобщава се, че недалеч от това място се намира високо развита лаборатория, която най-вероятно отглежда подобни чудовища, и най-вероятно това същество е успяло да избяга, но в дивата природа не е успял да оцелее.
Момиче влогър е решила да вдигне дрона си в района на сграда, в която често се случват мистериозни събития. След като е вдигнала дрона, отначало нищо нередно не е било зафиксирано, но след това вътре в сградата за части от секундата се е появил силует на човек, който бързо е изчезнал от кадър. Тя е била ужасена от видяното и не е могла да повярва на очите си. Голям процент от хората в интернет смятат, че това е някакъв бъг в камерата или може би това е истински призрак, който държи областта и замъка в ужас. Тази мистерия съществува от много години насам. Това мистериозно видео е заснето в Индия от мъж на име Амит. Той не е успял да заспи заради странният шум, който е идвал от двора. Амит е решил да види какво се крие там и е започнал да снима видео. Зад оградата се е появило нещо подобие на куче или странна котка, но това, което се е оказало всъщност е странно създание. Той има уши като на елф, а очите му са светили много ярко. Носът му е приличал на човешки. Потребителите в интернет са твърдели, че това е чупакабра, а други са твърдели, че това е животно наподобяващо мечка. А какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Мъж от Калифорния почти не е изгубил съзнание след като се натъкнал на това. Той е бил шокиран от видяното. Първоначално не е успял да повярва на това, което вижда, но при внимателно разглеждане е разбрал, че това определено е човешка коса, стърчаща от гроба. Според други хора, това може и да е вследствие от природно бедствие. Би било възможно това да се е случило в следствие от обилните дъждове. Морисън е планирал да предостави косата на медицински анализ, за да определи дали косата наистина е била човешка. Хей, приятели, минахме половината видеоклип. Ако все още не сте харесали или не сте коментирали видеоклипа, то бих се радвал да го направите и също така да се абонирате с камбанка. Нека да продължим. Тези 30 секундни мистериозни кадри от охранителната камера са заснели момент, когато паркираният мотор е започнал да се движи само по себе си и след известно време пада на земята. В видеото първоначално може да видите два мотоциклета, паркирани пред къщата, но само няколко минути по-късно един от мотоциклетите започва да се движи напред напълно сам, след което прави половин оборот в кръг и пада на земята. Няма други кадри. Записът е заснет през нощта в Гуджарат, Пакистан. Хората в интернет са твърдели, че в този мотор се е вселила извънземна сила, която е накарала превозното средство да започне да се движи. Камера за нощно наблюдение е заснила полтергайст в стаята на една жена. По-рано тя е споделила, че постоянно чува нетипични звуци, които се чуват в стаите. Жената е решила да инсталира камера за нощно наблюдение, за да разбере какво наистина се е случило, когато тя спи. Може да видите как столът започва бавно да напуска зрителното поле на камерата и в един момент той изчезва напълно, докато жената спи и не чува нищо. След като е видяла тези кадри, тя е решила да напусне този дом за винаги. В YouTube се е появило видео, на което е заснета призрачна фигура. Персоналът на хотела отдавна е усещал присъствието на нещо мистично. В един от коридорите на хотела наскоро е започнало да се забелязва, че някои предмети са започнали да изчезват от количката й. За да разбере кой е крадеца, жената е решила да провери видеозаписите от камерите за видеонаблюдение и резултатите от разследванията са я шокирали. На кадрите, както виждате, се вижда празен коридор, в който в началото нищо не се случва. До долната врата на асансьора има количка с препарати за почистване на стаята, но изведнъж се появява призрачен силует, който бързо се приближава до него и след това сякаш се отдръпва. Как и откъде се е появила тази фигура, не е известно до ден днешен. По време на ураган в Ню Йорк в облаците се е появила странна аномалия с форма на куп. Това явление повдига много въпроси и някои предполагат, че това е атмосферно пречупване или оптичен феномен, подобие на мираж, но други казват, че това е нещо необяснимо, мираж или фата моргана, изкривява обекта в далечината, но това не се отнася за тази аномалия, тъй като се появява през нощта по време на буря и никакви предмети или високи сгради не се виждат в далечината, така че може да е рядко атмосферно пречупване или нещо общо свързано с холографски дисплеи или паралелни вселени. Какво е вашето мнение, приятели? Споделете долу в коментарите.
Този страховит видеоклип е заснет в Италия. Собственикът на къщата на име Рон е споделил в описанието на видеоклипа, че мъжете редовно са чували странни звуци, идващи от тавана на къщата. Той първоначално помислил, че този шум се издава от плъховете, така че е поставил капани за гризачи, но това не е дало резултат, тъй като ужасните звуци са продължавали, след което му е хрумнала идея да монтира камера за нощно наблюдение. Това, което е успял да види, меко казано го е шокирало. Първо столът е започнал да се движи, след което играчката е започнала да се люлее, а след това напълно се е преместила от мястото. Много хора в интернет са твърдели, че това са триковете на полтергайст, и също голям процент в интернет са били съгласни с това мнение. На тези кадри може да видите как група тинейджери тичат през нощта по железните релси след някаква жена. Тя е била облечена в дълга бяла пижама. Изглеждало е много страховито, като истински призрак с целият си вид. Кадрите показват, че те са искали да я настигнат, но не са успели да го направят. И по-късно тя напълно изчезва от полезрението и не се е появила повече. Някой вярва, че това е психично болна жена. Други са започнали да говорят, че видеоматериалите са фейк. Има и версия, че това е призрак на жена, която заради нещастна любов се е хвърлила под влак преди 50 години. Има свидетели, които са успели да я видят приблизително на това място, но коя е, откъде е дошла, е неизвестно до ден днешен. Това видео е заснето на камера за нощно видеонаблюдение от жена на име Саманта в английският град Бристол. Тя понякога е забелязвала, че куклата е започвала да показва паранормални активности, и именно за тази цел Саманта е решила да постави камерата през нощта, за да види какво би се случило с играчката. Погледнете ръцете, как започва да се повдигат нагоре и след това надолу. Това действие се е повтаряло по време на цялото видео. Тя е била много уплашена и на следващия ден е хвърлила куклата в буклука. Една голяма част от хората са започнали да твърдят, че видеоклипа е измислица и някой мести куклата с въже. Други пък са смятали, че напълно е възможно да е паранормална активност. На коя версия се спирате вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Странно извънземно същество е било уловено от камера, която е била поставена на перваза на прозореца на един от жителите на Австралия. На кадрите можем да видим нещо да пълзи по оградата. Имало е нещо подобно на пипала и е светило като фенир. Когато видеоклипа се е появило в интернет, много коментатори са реагирали двусмислено на видеото. Повечето са предположили, че това е някакво насекомо, което се движи по стъклото на прозореца. Но въпреки това, авторът на видеоклипа продължава да твърди, че кадрите са истински, но при това хората все още са скептично настроени. Колко тези кадри според вас са реални и колко не? Бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Но едно е сигурно, приятели. Всички автори на тези видеоклипове, които са ги споделили в интернет, твърдят едно и също нещо. Че тези кадри, които са споделили, са реални. Но бих искал да чуя и вашето мнение, приятели. Споделете видеоклипа с ваши близки, приятели и роднини, коментирайте и бих се радвал за абониране с камбанка. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, предполагам, че знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за тези два мои видеоклипа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!